Здравейте и добре дошли в канала ми след една доста дълга пауза, която, ако трябва да съм честна, не беше планирана, но просто така се наредиха нещата. Дори не помня, мисля, че преди около 6 месеца качих последното си видео и въпреки, че бях заснела някои неща за следващото, то така и не се случи. Просто много неща се събраха покрай нас. Не знам какво да ви кажа, липсвахте ми и до някъде много се радвам, че се завръщам. Няма да ви давам обещания за 4, 5, 6 видеа и така нататък. Ще публикувам тук, когато имам възможност, когато имам какво да ви кажа тук. А вие може да ме последвате в другите ми платформи, а именно Instagram и TikTok, където съм редовна всеки ден и където създавам доста често съдържание. В момента в TikTok е на есенна вълна, в Instagram също имам полезни неща, така че ще се радвам да ме последвате. Да, какво се случва с нас последно време? Ще ви дам един бърз апдейт и нещо много вълнуващо, което се случва и ще ви разкрия днес. Нещо, което отдавна искам и нещо, за което много мислех и реших, че по-добре да действам сега, пък каквото ще да става. Да, ще започна първо с малък апдейт. Тази година е колкото вълнуваща и приятна за мен, толкова и трудна, защото ми се случиха някои не много приятни неща. Знаете, че през февруари оперираха Флори, той от тогава не ходи и на градина. Тоест сега започва градина отново, започна и адаптацията започна отново, така че от февруари цяло лято съм си го гледала сама, затова и нямах толкова време да снимам видеа за YouTube, да ги монтирам. Изобщо процесът е малко по-сложен. Знаете, че отнема повече време, отколкото, например, за нов видео в другите мрежи. Така че реших да се завърна сега, когато той малко по малко започва да ходи на градина. Надявам се само да сме здрави, той да е здрав и да се чувства добре и с удоволствие да ходи. Нататък нещата ще се наредят. Февруари оперираха, след това в началото на лятото се случиха още много трудни за мен неща, за които в момента не ми се говори. Но да продължим с хубавите неща. Имахме едно прекрасно лято. Починахме си. Тези от вас, които ме следят в Instagram и в TikTok, знаят къде сме били, какво сме правили. И да, да кажем, имахме хубаво лято, за което съм много щастлива. Тогава не съм снимала. Снимах последно пролетта и даже се надявам да успея да намеря кадрите, които заснех, защото са много интересни и да ги включа в края на това видео, за да видите най-интересна идея за разходка, която заснехме. С деца, разходка за деца. Та, какво друго се случва? Сега, освен че Флори отново отива на детска градина, започва детска градина, аз реших да направя нещо, което обмислям през последните 2 години и за което все нямаше време и нямаше как да се случи. Обаче си казах, че няма за какво да отлагам. Нали знаете, имаме само днешния ден. Не знаем утре какво ни чака. Та реших да действам. И тези от вас, които ме след отдавна знаят, че аз така имам и винаги съм имала желание да работя с деца. И затова преди 17 години записах специалността предучилищна и начална училищна педагогика. Всъщност това е моята бакалавърска степен. И записах с желанието да работя с деца. После по много причини, до някъде лични, до някъде финансови, до някъде просто не се чувствах готова. Не започнах да работя като учителка, въпреки че завърших и моите приятелки и колежки от университета започнаха да работя в детски градини и училища. Аз така или иначе не се чувствах готова. Тогава вече имах други планове за себе си и записах магистратура, свързана с маркетинг и реклама. Знаете, че това съм и работила до този момент. Занимавала съм се с маркетинг и реклама и след това поех моите лични канали и през последните, мисля, че вече станаха няколко години, се занимавам изцяло с социалните мрежи и моите канали. Опитвам се да развивам и онлайн бизнес с бижута, знаете, Love Potion. И винаги идеите ми са били насочени към маркетинга, рекламата и търговията, но от друга страна личните ми интереси винаги са били насочени към деца и някак си усещам, че това е моето нещо. Никога не съм практикувала учителската си професия. Винаги съм харесвала нещата, които научих тогава в университета и мисля, че и знанията, които имам от тогава, ми бяха от полза сега, когато станах майка. Та, през последните 2 години, откакто родих, знаете, че живо се интересувам не само от възпитанието за децата, но и тяхното психологическо развитие, как им помогнем да развият техния потенциал за говорене, за самостоятелност и така нататък. Все неща, които исках да приложа за Флори и да му дам най-доброто начало, което мога да му дам аз самата. Като това включваше работа и за самата мен, работа с психолог и подобряване не само за него, но и за мен самата. И всъщност
През последните години установих, че колкото повече се интересувам от детско развитие, толкова повече ми се иска да правя нещо в тази сфера. И малко по малко така за мен скристализира идеята за занимавам с детска психология и логопедия. А както ви казах, аз съм завършила ФНПП, който в момента се оказа, че се казва факултет по науки за образованието и изкуствата, прекръстили със стария ми факултет. Много се колебаех дали да не запиша отново нова магистратура, свързана с някои от тези теми. Като, ако трябва да съм честна, отлагах, защото нямам време. Захванала съм се и с един личен проект, който е доста голям и за който ще ви разказвам, може би, до година, когато съм така малко по-в края му и вече имам какво да ви покажа и разкажа за него. Така че, след много мислене и много четене и колебаене, в крайна сметка реших, че искам да запиша втора магистратура, освен рекламната ми. Искам да запиша магистратура, като се колебаех детска психология или логопедия, тъй като и двете специалности ми харесват много. И от двете съм се интересувала доста и съм чела доста през последните две години. Детското развитие на езика, за това как може да подобрим нещата, също така и за детското психологическо развитие, всичко, което се случва на детето от зачеването до седмата година. И тези теми живо ме интересуват и много искам да се задълбава в тях. И на някакъв етап да се занимавам професионално и с това, защото вярвам, че в наши дни няма проблем да имаш няколко професии, да се развиваш няколко сфери. Познавам хора, които го правят и се чувстват много щастливи. Разбира се, че единия бизнес може да е повече на фокус, другия по-малко. Нещата се сменят. Времената са такива, че е хубаво да разполагаме с повече опции за работа и доходи, така че откъдето и да го помислих и най-вече по това, че лично аз изпитвам желание да уча повече по темата, реших да запиша магистратура. След колебанието ми и обмислянето реших да запиша първо логопедия и на някакъв етап, ако все още искам и имам нужда, да запиша детска психология, но за момента реших да запиша магистратура логопедия в стария ми факултет, който вече съм завършила и кандидатствах и ме приеха. Задочно ще бъде моето обучение, платено. Така или иначе, в момента мога да си го позволя. Мога да си позволя, предполагам, и времето, което ще ми бъде необходимо. Всичко вече зависи, нали, как нещата потръгнат в детската градина на Фори. Както казахме, сме живи и здрави, всичко да е наред. И да, най-после ще сбъдна тази мечта, която през последните две години постоянно е някакси в съзнанието ми и реши, че това е знак, че наистина е нещо, което искам да правя и да вложа времето си в него и да използвам това, че в момента моята професия е такава, че ми дава свобода да работя когато искам и откъдето искам, за да мога да разполагам с времето си и да го организирам така, че да завърша още една специалност, която хем да ми бъде полезна като родител, хем да ми бъде полезна като професионално развитие и най-вече е нещо, което усещам като вътрешно призвание да работя, да помагам на деца и да помагам на родители. Нещо, което аз през последните две години съм изпитвала нужда и ако трябва да съм напълно искрена, съм намирала само в чуждестранни източници, като така добре поднесена информация, която да ми бъде практически полезна и да ми бъде обяснено с думи, които аз да разбера от какво точно имам нужда, как точно да приложа различни неща и надявам се в един момент да мога и аз да ви предлагам такава информация, като това е много в бъдещето, тепърва ще уча, тепърва ще практикувам и надявам се на някакъв етап да мога да ви давам полезна информация, свързана с така важни за родителите теми. Така че ако това е нещо, което ви интересува, ще ви държа повече в течение, ще ви кажа какво учим и ще ви споделям полезни неща, които може да приложите от дома с дечицата си. Надявам се да мога да помогна на повече дечица да са уверени, да развият пълния си потенциал и да имат най-добрия старт, който могат да имат. Така че, да, това са плановете ми за днес. Днес отиваме в факултета, след като в петък видях, че сме приели. Днес е вторник, вчера си подготвих документите, уикенда си подготвих снимките и общо взето днес остава само да отида да си подам документите. Платила съм си семестриална такса. Честно казвам, не знам кога точно започваме. Днес ще попитам, трябва да отида само да си ги подам документи, да ме регистрира, да си направя студентска книжка. Защото не мога да повярвам, че пак съм студентка и то нещо много вълнуващо като тази тема. Стискайте палци да успея да се справя с всичко, което съм си наумила. И междувременно да снимам, нали? Така че, благодаря ви за търпението.
А сега е време да ви покажа как започна моят ден и отиваме на една много важна разходка. Гримът си днес направих с тези продукти. Сложих си от новия коректор на Ето Козметикс по очите. Знаете, че не ползвам в момента често фоните, само за снимки, така че залагам само на коректор в централната част на лицето, за да покрия тъмните кръгове и зачервяването около носа. Фиксирам се тази пудра на Fenty, която много ми харесва. Веждите, както обикновено, са с помадата на Анастасия Беверли Хилс. Очната линия е тази, която открих наскоро и много ми харесва. Ето тази на Maybelline, ето тази на L'Oreal. Спиралът, който също много ме впечатли, е Man Eater на Tarte Cosmetics. Много-много добра, много добре ми извива миглите. Червилото е Sephora, цвят номер 1, любимото ми червено. А ружа Golden Rose, както обикновено, ето това е цвета, който използвам последните години. И от тези сенки съм използвала за сгъвката на клепача. Ето ги, много красива есенна палитра. Единственото в нея, което ми липсва, е светъл цвят за клепач. Тъй като тези са ми малко тъмнички, въпреки че са много красиви, само един светъл цвят ми липсва, за да бъде перфектната джобна палитра. Това е парфюма ми за деня. Ако искате идеи за есенни аромати, ще сложа линк към моя TikTok профил, където съм споделила видео с есенни аромати. Да, Оринда. Оринда е тук, ако Тана спи. И е време за тръгване. Ето го и туалетът ми деня, черните дънки от Zara, които вече сте виждали, и този свичър, който е от H&M, така че ще бъда в черно днес. Оринда остава вкъщи, обаче аз излизам сама, няма как да взема с мен до факултета, така че много се вълнувам. Тук съм си приготвила всички документи за записването, попълнила съм си всичко предварително, всичките ми дипломи, магистри, бакалаври, всичко и снимките. Тук исках да ви кажа нещо важно. Ако и на вас ви трябват снимки за документи и така поспешност, както аз в последния момент сетих, че ми имам нужда от снимки, бях забравила, че дори магистрите имат студентски книжки. Та, ако ви трябват снимки, да знаете, в моловете има такива будки за снимки, за спомен. Те правят и снимки за документи в различни формати. На мен 6 снимки ми излязоха 10 лева, така че можеш да си избереш формата. Снимате 3 пъти, избираш коя снимка ти харесва най-много и ти ги разпечатва за 2 минути, така че бързо в мола. Поне в The Mall аз открих такава будка за снимки. Ако ви трябват, предлагам, че в другите молове има подобни. Това е чантата ми за деня от Дайхмане на Кендъл и Кайли колекция. И така, тръгваме. Взимаме и четвърто крило. Четая вече от една седмица. Искам да ви кажа, че е страхотна. Почти накрая съм. Така, ако може така да се каже, почти накрая съм. Много ми харесва. Препоръчвам ви я. Не съм я дочела още, но от самото начало те грабва. Постоянно нещо се случва, постоянно нещо интересно. Много е вълнуваща. Просто историята на Вайлет в четвърто криво, когато се обучава за ездача на дракони, е наистина много, много вълнуваща. Оборинда, между другото, плачка, защото я е страх от вятъра навън. Навън не е доста духа. Но както де, взимам си багаж и тръгваме. Съседите правят ремонт, а ние едва ще правим декорация за есента. Така че да се захващаме. Show you what a good time looks like. You can't do better, so much better. Your head.